Сега, нали сме отворените врати на Лангифт и пак ще дегустираме, пак ще снимаме. Какво искаш да пробваш? Искам нещо много такова, да го усетя просто. Искам просто да го усетя и Много да го запомня. сладко. Да. Необикновено. Не обикновено. Така, гледаш дубайските шоколади, тя е ясна работата. Сега вариант е крем лотос, който е последното видео, баклавата. Пишманието не е чак толкова специфичен и затова си избери между баклавата и крем лотос. Лотос. Добре. Ще да го страшно. Нали знаете, условията са честно мнение. Само това се изисква от вас и естествено да ви снимаме. За да видят всички дали лъжете или не лъжете. Ето, отваряме този. А колежките как ще се израдват, че точно този шоколад си избра. О, чудесно. Заповядай. Благодаря. Охо, Леле, погледнете леле, само. леле. Само погледнете. Айде, красота на тебе, ще си Благодаря. делнете това парче, че много голямо ти Много се падна голямо на е тебе. Майко. А? Майко. Не, наистина много хубаво. Нали? Ето, не само аз се превъзнасям по дубайските шоколади. Което е хубаво, просто е хубаво. Което Може не ли е всички да... И девойката, освен, че хапна вкусен дубайски шоколад, сега ще получи и 15% отстъпка, защото ще качи тази уникална кутия, която взе за подарък в нейните социални. Така че, хора, чакаме ви, идвайте! Възможности бол при нас!